И така продължаваме от там, дето приключихме. С разширяването. И продължавам да разширявам тук. Не знам какво ще има, честно казано. Само да видя къде е торчер, ще го направя като основа и ще бъде от камък. Къщата ми като цяло ще изглежда доста добре. Оп, добре. Искам къщата ми да е готина, да е уникална. Да няма друга никоя такава в клиповете. Затова засадих тези борчета, да никой няма да му хрумне. Това тук ще бъде едно надолу. Така, не изглежда ли по-добре? Къде са ми стълбите? Стълбите? Да, аз ги сходих. Fuck you. Така. Отиваме за дърва. Ето това мисля, че беше недосечено. Да. Въпреки, че няма много какво да се прави с дърва. Вече. Но... пак не трябват. Този епизод няма да е като миналия. Няма само да копая. Всъщност мисля да търся айрон. Много мраза, като не намирам нищо. Мисля, че на този левел. Кой левел е подходящ за айрон? Това не мога да разбера. Сега ако си има подходящ левел, само да видя да направя нещо. Това да го преместя тук, за да видя. И продължавам с копането. Ще паузирам клипчето, докато намеря нещо, мисля, че беше с ефос. И така намерих малко айрон. Изхубих малко кирки. По принцип не го намерих само тук. Ходих, разхождах се и спектейтвах някакви работи. Някъде насам открих една пещера, като запълних и дърт. Имах още много. О, едното ми борче е пораснал. Опа, щупих си едното дърт. Странно. О, да забравих, че се пуснах на гейм мод, за да си намеря къщата. Защото се бях изгубил, а всъщност бях много наблизо. Добре, на минус едно дърво съм, което не е много зле. Всъщност не е зле въобще. Fuck you! Защо новия апдейт трябва да е толкова гаден? Мисля горе да оставя едно дърво. Секунда. И така, това беше майка ми. Сега. Копай. Мисля, че... Ако това е последното, просто пак ще го поставя. Да, последното е. Добре. Изчезна само едно, което е добре. Ще бъде оп. И това порасна. Това ще бъде уникалното на моята къща, че няма да има втора така. Всъщност може и някой да направи, но тази е първата така че много ми завиждайте. Сега ето там мисля да направя нещо, защото имам място. Саплинги. Да си направя къща на дърво. Дали ще е добра идея? Да, мисля, че ще бъде добра идея.
Мисля, това ще има нещо като втори етаж. Дърт. Кой не обича дърт? Само някакви нещастници, дето са саднати от живота, не обичат дърт. Без дърт не мога да се оцелея в тази игра. Просто е невъзможно. Имам стак паваци. Забравих да говоря. Не, че съм забравил как да говоря, а просто забравих да говоря във видеото. Аз в видео звучи като някоя стара бабичка в клипчето. Така па звучи като бебе в клипа. Така звучи като лудака маняка. Всъщност не така, не звучи като него. Никой не може да звучи като него. Просто няма как някой да звучи точно като него. Ето това тук ще има нещо, но не знам все още какво ще е. Изглежда прилично. Shit. Да, и разбира се, това ще е нещо, което ще трябва да запушвам със сент. Фак, нямам ли нещо? О, имам още два памака, yes. Добре. Ще си направя врата на къщата. За да не ми спамите. После врата. Ето ви врати. Не врата, а врати. Така. Fuck you. Кажи честно да е. И мисля това да е края на моя трети епизод. Аз съм BG Факел и това беше всичко от мен. Уху!